Нели? Да, Борисо. Винаги съм си мечтал да танцувам танго като малък, защото са ми казвали, че се танцува с две напред, една назад. И аз винаги съм си представил, че ще танцувам танца с две жени отпред и една отзад. Вярно, винаги съм се чудил какво ще прави тая отзад, но никога не е късно човек да научи някои нови неща, нали? Точно така, Борисо, звучиш като 16-годишен пубертет в сайт за запознанства. Следващата ти реплика сигурно ще е маца, ще те скъсам, само да ми пустят нашите да изляза. Не съм толкова повърхностен и сега ще го докажа. Ще ти кажа една мисъл на аржентинския композитор на танго Енрике Сантос де Сцеполо. Тангото е една тъжна мисъл, която човек може да изтанцува. Нека видим какви мисли бяха обзели Илиана Раева, докато се подготвяше за своето танго. Сега вече от другата страна много тежко. Предпочитам да съм на масата и да давам оценки. Слави, къде ме е хакна, Слави, къде ме е хакна? Главата ми право вътре ми спринтира всичко. Бутаме за едно завъртане, тя прави 10. С скоростта на едното. Айде, ще успокоя топката. После шашкаш. Ти, дойде бързо, ти почва. Някакси усети ми същността, емоционално. Това го трите. Дами и господа, танго ще изпълнят Илиана Раева и Илиан Чакъров. Уважаемо жури, какво е вашето мнение за тангото на Илиана, господин Трифонов? Ами аз в началото казах на уважаемите от мен, госпожа Гигова, госпожа Маринова, че ще дам само единици. А това, което направи Митко, казах си да подкрепя тези, които не са танцори, пък крайна сметка тези, които са професионалисти, както е госпожа Раева, ще бъда по-критичен. Защо ли си мисля такива глупости? Госпожа Раева направи един фантастичен танц. Не знам дали това за нея било... Аз съм като тези отзад, които викат Илиана. Всъщност и аз щях да се разкреща, но просто ги оставих тях на първо време.
но наистина изключителен танц. Още дали си се забавлява през тази седмица, Еляна, не зная, но при всички положения ти караш и мен, и зрителите да се чувстваме уникални. Това е много важно. Благодаря ти, Слави. Много хубаво шоу. Страхотен танц. Ти си професионалист и си уникална гимнастичка и танцорка, призната от цял свят. Това беше едно прекрасно изживяване за мен и така, много хубаво беше, наистина. Благодаря ти. Благодаря ви, господин Трифонов, че не се разкрещяхте. Момент само. Госпожо Гигова. Искам само да кажа, че да чуеш такива неща от сервер като Слави, просто е... Просто... Слави, наистина ти благодаря. Те искам да кажа, че това е благотворителна наистина кауза. 10 000 лева, които дава 7-8 и вие само ще кажете къде отидат тия пари. Но състезанието е в кръвта ви. А това, което показва наистина, но аз само гледам магията. Аз не съм професионалист в това отношение. Само гледам магията. Просто страхотно беше. Кълнали сте, че беше много трудно, но за първи път, казвам го с ръка на сърцето, изпитвах уникално, безумно удоволствие да изтанцувам този танц. Всичко това дължа на Илиян, който направи тази композиция. Вечер, като си лягах, го сънувах. Сутрин, като ставам, го сънувам. Непрекъснато му звънях по телефона. Казах му какво съм си пробвала. Това за мен беше някаква магия, това танго. Илиане, благодаря ти, беше нещо изключително. Благодаря ви, госпожо Гигова. Това, което показа Иляна, беше и страст, и любов, и емоция, и нежност, и всички чувства, които може човек да изпита, ви ги показахте тук на този дансик. Не беше нещо ново за теб, Иляна, да изтанцуваш това танго, защото още преди една година ти имаше своите първи уроци в Dancing Stars. Но сега това, което ти направи, беше върха. Поздравление! Благодаря. Няма по-трудно танго от аржентинското танго. Този вулкан от страсти, доколкото знам легендата за неверната Мила, когато моряка се завръща от дълго пътешествие. В първия такт, когато вие се погледнахте един друг, на мене ми беше ясно, че тук ще пада покрива. Това, което искам да кажа обаче, е, че Иляна беше болна през тази седмица, подсмършеше много дълго, докато журираше. Тя беше на глад през тази седмица, за да може да влезе в килограми. За мен изумителното е как за по-малко от една седмица Илиян и Илияна са успели да направят нещо, което може да краси едно световно шоу. Благодаря ви за удоволствието. Благодаря ви. А сега да видим какви оценки ще постави уважаемото жури. Господин Трифонов? Разбира се, 10. Браво! Госпожо Гигова? 10. Госпожо Маринова? 10. Уважаеми зрители, журито даде оценка 30. Илиана и Илиян очакват вашата подкрепа. Позвонете или изпратете SMS за тях на телефон 15302 за мобилните оператори или се обадете на телефон 0955302 за фиксираните абонати. Аплодисменти за Илиана и Илиян!